И така, здравейте, аз съм Мариан Георгиев, тук е с мен NetSex от Gaming и в 2014 ще се сменя името. Аз леча и съм луда. И сега тук това някакъв пет. Аз ще бия с бомбухалка. Аз мога да игра Call of Duty. Защо? Няма да играш на звук. Ами аз искам хора искате на Minecraft. Давай. Сега да свършим този клип поне. Чакай аз. Знам, че отдавна не съм качвал. Хора, не знаете ли? Гръмни бе. А така. Центри бъстъра гръмна. Хора, нали знаете, че нас не ни чуват, защото само Мариан чуват. На Team Fortress. Не. Не е така. А как го направим с два и двата да ви чуват? Много се зле. Компа се зле. Така чуваш през скайпа. Така да че го направя така. Тоест, о, Много ма. блазъка с лърката. Офало. И... О, не пак лукото. Това винаги ме е лъко. Добре, че имам дел тринкъра. Ето я пак. То тук всички са звънци. Аха. Вече съм стигнал до една мисия, дето ме затруднява тук. Ама миньончета са гадни. Не са бе, аз съм кило хиляди на. И аз. Ей, Казах малко, не много. ела ми са, ела ми са. Имах ли са, и аз тебе. Килвам направо, като си стана такъв тази сега. Елах единствена на бомба с него. Ега, аз си убивам бомбата. И така, този клип ще е 20 минути. Ай, И още клипове. шете бе. Що винаги само в нашата база се спалва боса. Защото са кефи. Защото са кефи на нашата красота. Не губи такива да купите клипче с кучана. Го кефи с нашата красота. Това ще го гледат един куп хора. Някой знае ли руски? Мама. Това значи цела ниже. Има какво неща цела ниже? Ей, няма да ме чуваш. Ей, няма да ме кажеш, няма да ме кажеш. Сентрито е почти убито. Убих сентрито. Има кил на ха. Там Кеви. Както те виждате, аз съм Станислава. Имам и Наташката. Аз го казвам Станислава. Заваря напълниш 2,6 ги сложи първи, пак ги няма. Ти къде си 2,6 ги минашава назад? Не знам. Че какво да направим, че боса са кефи на нашата красота, ние сме прекалено красиви за тях. За него иска да ни гледа и да ни унищожи. Тук съм минавал, помага. Ебе, тук ли го за... Аз снимам. Бонк! Ударих с бомба. Здравейте, телевизия на YouTube и днеска ще... Каква си телевизия на YouTube? Не знаеш, аз в момента снимам. Говоря с приятелите си. Там геймър, геймър XXX и Ултра Гейминг. Говоря с Ултра Гейминг с някакъв Мариан. Тук е сега Call of Duty епизод 2. Обаче аз не играя Call of Duty, аз снимам клип на Team Fortress. Аха, авокад се изгавя. Той снима това Team Fortress. Аз пак, shit, как са те прави?
успя. Али, ти ще купим. Четири. Ти просто с ръце. Като ми свършиха патроните, го биеш гон в работата. Закрижи! Вижте какво се предпада. Още много ця, брата. Само как го забаламосвам, той не може да ме оцели там. Тапак. Аз. Опитва се да мъс... Значи аз го забаламосвам. Сами ма. Могат кадра някъде. Къде трябва да ходим на Байра? Аз не гледаш ли има времето? О, оцели го. Shit, но трябва да ходим на Байра, май. What the fuck, как са те калите, бе? Оле, маля, аз го трябва да минам Само през тях. 11 хиляди дебиш по него съм изкарал. What the fuck, say? Този клип се проваля. What Чека, the аз fuck? съм миньонче. Нет, нали съм малък? Нали съм малък? Брат, аз има едни клипове, ще си Чакай, чек, колко съм малък. Стана съм. Ей, чакай ме, виж ма, колко съм малък. Чакай, аз съм до тебе, виж колко съм малък. Мирко, геймър, ще може да си имам колкото си искам време. Проблема е, че да спивам повече време ще става повече. И какво трябва да се тестирам аз за това да си имам каптация. Не, няма да има такъв проблем, че. Няма да има такъв бе. Не. Аз имам, например, сега като имам по 29 секунди с фрапса, си ги сливам от към тази сега. После ми посетим така повече време, ще се получи такова много повече мегабайти, така че повече време. Да, повече, много по-малко, ще няма да е толкова голямо до 5 гигабайта, това е 5 гигабайта, знаеш колко време е? Знаеш колко време е 5 гига? Почти там е, почти една година снимане. Аз си ги правя 54 мегабайта. 60, 100. Ето както виждате за Млъкни бе, аз имам бомб по халката, а тя няма. И кой е? Казвам за самурайска меч. Само когато И че ли си миньонче вече? Утре геймър. И Ще го направи и база ви чуто. Убих няколко места. Хил, Пайро магони, мамо. Ей, аз съм за тебе съм, виж ма. Мирко, Да. като убих няколко меча ми стана кръв. Да, знам. Хора, как си направи база да ви чуват? Ми за кеф, аз съм го настроил. Как го настрои? Ми ще сподели екран. Добре. Видим екран по-късно. По-късно, само мързи. Мързи ма да ти го правя.